Здравейте, приятели! Правим това видео с цел принципно да ви покажем как най-лесно може да се регистрирате в сайта на Lifeway и да отворите собствен бек-офис. Това, което виждате пред себе си, сега ще го затворя. Ще отворя нова страница. В браузъра, който сте избрали, поставяме линка, който ви е изпратен и даваме да ни прехвърли в страницата. Имате вариант да ползвате на английски, имате вариант да пробвате и на български, чрез Google Translator. Давам ви го чрез Google Translate, защото знам, че на повечето от вас е по-лесно. Така че, това е първоначалната страница, която ви отваря. Натискате горе "Присъедини се" или ако сте на английски "Join" и продължаваме. Първото, което ще се отвори след това пред вас, е една страница, в която ще видите: "Добре дошли в Lifeway, развълнувани сме да ви посрещнем", и отдолу: "Вие избрахте Симеонка Молова за ваш регистратор. Ако това е човека, под който искате да се запишете, значи давате "Аз не съм робот", ще ви поиска потвърждение, ето, казвате "Окей" и се присъединявате. Пред вас ще се отвори тази страница, в която има качени няколко комплекта. Първия комплект, който е стартер, изструва само 25 щатски долара. Ако си вземете този пакет, той ви запазва място някъде в системата, но вашия профил няма да е активен. Ще трябва на по-късен етап да си напазарувате определен брой продукти, за да може да активирате този пакет. Поради тази причина ние не го ползваме него. Следващите пакети са следните. Първият пакет Core е с 3 пакетчета X39. Цената 295 щатски долара е без ДДС и транспорт. Той ви дава 180 точки. Втория пакет Advance е с 6 пакетчета X39. Той е 535 долара без ДДС и транспорт и ви дава 300 точки. И един от любимите продукти на повечето хора, които смятат да правят бизнес с компанията, това е премиум пакета. В него имате 1750 щатски долара и 525 точки, като имате 2 допълнителни месеца по 110 PV активност. Т.е. 3 месеца имате активност, ако вземете този премиум пакет. Ние обикновено избираме този, който е средния и който е най-удачен, за да може да си купите необходимите продукти, пластири, за да си направите необходимия протокол за използване. Отиваме, избираме него и ни отваря следната страница. Тук, като погледнете, виждате фактически, че ви са показани 6 броя X39 и помощни материали при записването, които ви се дават безплатно. Ако обаче вие искате да си поръчате X39, да речем 3 броя или 4 броя, а за останалите да си поръчате други, за да покриете протокола си, идвате от страната тук, появяват се двете стрелкички, намалявате бройката на X39, ето, намаляваме на 4, да речем, и тук виждате, ще преместя за малко, тази жълтата лента, която преди мъничко беше зелена и ви даваше възможност да се регистрирате, но в момента тя намалява, защото ето не ви е активно прозорчето тук за "Продължи", защото една бройка от X39 се равнява на 2 пластира от другите при записване. И ние трябва да добавим още 4 от серията IH, за да можем да попълним зелената стрелка, да попълним необходимия пакет и да продължим. Избираме си, да речем, 2 аеона, 1 глутатион или 1 карнозин. Тук вече избор е ваш. Може да си добавите SP6, ако сте се консултирали с професионалист и ви е направил протокол.
ако е казал, че трябва да имате iSwave за болка, ако е казал принципно, че и вие сте проявили желание да си вземете алавида, за да въздейства на кожата и на хормоналния баланс, добавяте си тези пластири, които искате. Ако сте решили да речем, че не искате два айона, а искате един, ето ще видите как ще се промени сега отново тази лента, можем да ги намалим отново от стрелкичката и да добавим една алавида. Отново сега изчакваме. Ето стана зелена лентата отдолу и на мене и прозорчето ми е активно, за да продължа. Ето вижте как се получава. 4 броя пластири от 6 намалих на 4 и срещу 2X39 съм добавила 4 от IH серията, която е. Продължавам. Идваме тук. Добавяне, редактиране на елементи от месечен абонамент. Сега, трябва да бъдете внимателни, защото тук, ако напишете запазвам, всеки месец компанията ще ви изпраща същото количество пластири, които сте качили в количката си. Тоест, вие се активирате за месечен абонамент. Ние обикновено даваме, не задавайте месечна абонаментна поръчка и продължаваме. Отваряме същинската страница, на която започваме фактически самата регистрация. Името, което трябва да изпишете, трябва да е абсолютно точно по вашата лична карта. Защото ако вие след това препоръчате на ваши приятели, на близки или на който и да било, ще трябва да си отворите виртуален портфейл и той трябва категорично да отговаря на вашата лична карта, за да може да си получавате парите, които ще генерира компанията за това, че вие сте препоръчали, че сте направили реклама и така нататък. Аз ще използвам фактически име. Така. Изписваме го абсолютно точно. Продължаваме надолу. Ако регистрирате фирмата си, тогава нанасяте в компания фактически името точно както е по регистрация. Ако ще се регистрирате като физическо лице, имаме имената. Слагаме дата на раждане, да речем септември 15 година 70-та и продължаваме. Мобилен телефон. Не е задължително да пишете други телефони, но тук задължително горе трябва да има фактически един телефон, който е вашия, защото куриерите ще ви откриват на този телефон и компанията ще комуникира, когато е необходимо на него. Така че без 0, понеже имате плюс 359 в началото, поставяте да речем 897 21 24 23 телефон. Слизаме още надолу. Задължително трябва да има имейл. Така. Адрес задължително, например. Така. Слагаме адреса. Град. Варна, например. Слагате вашия град, който е. Ето ви го адрес и град. Адресът също трябва да е много точен. Тук пише град, но ако вие сте от някое малко селце, е много важно да напишете село еди кое си, точно изписано на латиница и пощенския код. Няма никакъв проблем, куриерите ще ви намерят, работим от много време, никъде няма проблем. Това е изключително важна секция, защото тук вие нанасяте името, с което ще влизате в бек-офиса си. Това се явява като тъй наречен юзер. Пишем Мария Иванова, без интервал, и слагаме парола. Да речем Мария, звездичка, 34. Примерно, ето казваме му, кажи ни паролата, копираме я или изписваме както си изберем, за да потвърдим, че това е паролата, която сме избрали и продължаваме надолу.
информация за доставка и поръчка. Имате два варианта. Ако искате поръчката ви да дойде на друг адрес, тогава нанасяте тези данни отново. Собствено име, фамилия, адрес, град, пощенски код и държава. Но тук имате опция, използвай основния ми адрес за доставка. Така че когато го чукнете това чекче, ще ви затвори отдолу мястото за писане и ще се знае, че вашите поръчки трябва да идват на основния ви посочен адрес горе. Така че, затворили сме го. Как искаме да платим? Има два варианта. Тук, където пише кредитна карта, е валидно и за дебитни карти, или с дебитна или кредитна карта, или чрез PayPal. В кредитна и дебитна карта влизат и картите на Revolut. Да приемем варианта, че искаме по този начин да го направим. Много е важно да знаете принципно, че тук трябва да си изпишете много точно името, както е по вашата банкова карта. Пишете двете имена, пишете номера на картата, пишете дата на изтичане. Сега, аз ще направя нещо, ще изпиша пак името на жената. И тук ще изпишем една карта, някаква. Само секунда. Да. Само секунда. Сега виждаш ли нещо? Така. Чуваш ли ме? Добре. Така. Нанасяме картата. Спряла съм умишлено, защото са реални данните на картата и не бива да се виждат по този начин, за да мога да... Така. Продължаваме. Отдолу имате използвай основния ми адрес. Аз слагам или слагате нов адрес на плащане и тук фактически слагате съгласен съм с политиките и процедурите, общите условия и продължаваме. Ще ви отвори и последната страница, в която последна страница ще видите пакета, който сте избрали. Тук горе е важно да погледнете. Изберете начина на доставка. В момента е включен начин на доставка, който е за 1-2 дни за 19,07 долара. Без ДДС е това. Ако искате, можем да го променим. Ето, вижте го тук къде е сложено. Ако го сложим за 5-7 дни, по-бавно да дойде. Сега системата ще го промени в поръчката 13,94 щатски долара и по този начин леко ще се намали сумата. Тук вече всеки един от вас трябва лично да си избере как иска да си поръча доставката. То се маркира тук, нанася се всичко и поръчката ни е готова. Обща цена 658,73 щатски долара. И тук виждате разширено обяснение какво сте си поръчали. Колко 4 броя X39, другите пластири. Ако това нещо прецените, че е точно и нямате какво да правите друго, тогава му даваме завършете регистрацията. Сега ще видите. Ще се появи едно кръгче, което ме препраща в банката и първоначално ще иска да вземе 0,01 цент само за да потвърди вашата карта. Когато я потвърдя картата, ще вземе и общата сума фактически, на която сме направили покупка. Моля да имате в предвид, че
По същия начин е и с революта. Ако сложите карта на револют, ще започне да се върти едно кръгче, революта ще вземе 0,01 долар, след което вече ще вземе и цялата сума, но преди това ще трябва на революта да си потвърдите плащането. Това е много важно да го знаете, а иначе няма да ви пусне, ако не удостоверите. Важно е да знаете и още нещо, че има банкови карти, които ако нямат 3D Security код, няма да ви приеме плащането от вашата банкова карта. Тогава ще е необходимо да отидете до банката, да получите такъв 3D код и всичко ще се нареди така, както е необходимо, за да може да платите и да направите своята регистрация. Пожелавам ви успех. Ако имате допълнителни въпроси, позванете на хората, които са ви го изпратили.